Здрасти, банда! И добре дошли... Та ръка още не мога да сгивам. И добре дошли в поредното видео. Днеска много набързо ще ви споделя три упражнения, които всеки начинаещ и не само начинаещ фотограф може да прави, за да подобри своите фотографски умения. Даже накрая ще ви споделя едно четвърто, което е малко така трикче, не е чак упражнение, обаче много добро. Чакайте до края на видеото и изгледайте. Първо упражнение. Снимайте всеки ден. И да, малумно е, знам, така звучи просто. Всъщност е много вярно. Даже бих добавил, снимайте всеки ден поне за един месец с една камера и един обектив. По възможност фиксиран. А това не означава да не е с телефона. Няма значение дали е телефон, дали е апарат, дали е лентов апарат. Няма абсолютно никакво значение с какво снимате. Нещото, с което вие обичате да снимате, го взимате и си отделяте време всеки ден да правите снимки. Няма дъжд, няма сняг, няма пек. Не ме интересува. Ако сте сериозни и искате да започнете да снимате по-добре, всеки ден снимате. Поне един месец. Слагате си го като предизвикателство и го правите. Ако сте много отворени като мене, го правите за цяла година. А ако сте още по-малумни, нали, защото и аз съм го правил това, го правите една година, почивате си, после пак цяла година. Накрая ви иде да се самоубиете или да хвърлите това, с което снимате. Обаче помага. И по този начин много добре се свиква с някои композиции. Изобщо има ефект. Върху мене може би не, но има ефект. Така, второ упражнение, което може да правите. Второто упражнение е още по-лесно, защото не изисква чак толкова дълго време. Излизате с фотоапарата или с телефона, решавате, че ще снимате, давате си 10 или 15 минути, за да направите максимален брой хубави снимки, интересни и различни, на едно конкретно място. Може да е някакво площадче, може да е една уличка, някаква физически ограничаваща ви локация, и се опитвате да намерите 10, 15, 20, колкото можете повече интересни кадри, свързани с тази локация, на това място, за определен период от време. Обикновено се прави за 10 или 15 минути. Тук целта е да се накарате да виждате различни ъгли, различни перспективи, да снимате от различни височини и изобщо всякакви ей такива неща. Много е готино, не отнема почти никакво време, може да си го правите където и когато и да е. Разхождате се, винаги може да отделите 10 минути. Време за една цигара за тия дет пушат, време за едно кафе тия дет пият кафе. За мен е време за един сладолед горе-долу, даже не за един, за два, което е още по-хубаво, нали? Защото аз нито пуша, нито пия. Да, е смотан човек, както и да е. Третото упражнение. Третото упражнение е следното. Избирате си, ако снимате с телефон, ясно, там ви е фиксиран обектива. Ако снимате с камера, избирате си една камера и един обектив и едно фокусно разстояние, т.е. ако имате компактна камера, която не се сменя обектива и е с варио зум, избирате си едно ниво на зума, защото обикновено им пише на колко си го врътнал обективчето. Дали ще е 35, дали ще е 50, дали ще е 85, дали ще е 24 мм. Избирате си една дължина, на която да снимате цял месец. Ама не да снимате два пъти в месец и да кажете, ми да, аз снимах на първи и на 31, ето цял месец съм снимал. Не. Снимайте 30 дни подред. Отделете време да снимате само с един апарат и само с един обектив и само на една фокусна дължина. Това ще ви накара да свикнете да виждате ситуациите с обектива още преди да сте вдигнали апарата. Тоест, ще се научите апарата ви какво вижда, когато е на тези милиметри, което е супер полезно. Защото можете по-лесно да си представите как би изглеждала една снимка в една определена ситуация с този определен обектив. И сега бонус, четвъртото упражнение, което може да правите, за да си подобрите фотографските възможности, е да обикаляте веднъж месечно всички галерии и изложбени зали във вашия град или в града до вашия. Защо? Защото горе-долу веднъж месечно има нови изложби, на някои места е по-често, на някои е малко по- дълъг периода, за който остават, но по този начин вие гледате чужда работа, която иначе не бихте видяли. Тази чужда работа ви показва различни перспективи, различни композиции, различни гледни точки върху нещо, което вие може би не бихте заснели или нарисували по този начин. И като казвам галерии, да, дори ходете да гледате картини. Не е нужно да е фотографска изложбата. Щом има изложба, посетете я. Обикновено, особено в градските галерии, те са безплатни,
хората там са любезни. Имате едни 10-15 минути преди работа, след работа, по време на обедната почивка, вие си знаете кога, които да минете, да разгледате и може нещо да ви хване окото и да си кажете: ей, това ще е много интересно, ако го направя на снимка, ако гледате картини, или ей, то пък как го е направил това, защо е снимал по този ъгъл, аз бих го снимал по друг. Има много неща, които да можете да ви провокират фотографското мислене, което винаги е добре. Ако това видео ви е било полезно, пишете ми долу в коментарите. Кажете ми какво още искате да си говорим тук в този канал, защото аз известно време няма да мога да снимам, докато възстановявам ръката, или поне ще ми е трудно, та май ще си говорим малко повече. Исках да има BTS-и, обаче не знам кога това ще се случи. Харесайте видеото, абонирайте се за канала и ще се радвам да се видим в следващото видео. Хайде, чао!